традиция в навечерието на 24 май да преписват на ръка история славянобългарска на Паисий Хилендарски. Те вече са направили 4 преписа, като последният в момента все още се довършва от 10-класника Николай Колчев. За къде сме без род и без език, като българина, както пише в историята, е бил по-славен дори от гърци и от славяни. Това е важно, да се запази българщината в нас. Във всеки един от нас трябва да има поне искрица българщина, която да доказва, че ние сме един потомък на хора, които са правили нещо за България, които са загивали даже за нашата страна. Николай е в 10-ти клас, когато учителката му по български език и литература Йорданка Калистрина предложила на учениците да направят препис на история славяно-българска, той нито за миг не се е поколебал. Приел тази мисия да преписва словото на Паисий като отговорност. Разказва, че я преписва от месец и вкъщи, и в училище. Впечатли ме това, че Паисий е имал чувство за умиление към българския народ, към род, към родина, към отечество, а доста малко хора вече в нашата страна имат това чувство за умиление към род, родина и прочие, но, както е казал Паисий, обичай своя род и знай своя език. Учителката на Николай разказва, че Паисиевата история преписват само ученици в 10-ти клас, защото в този клас тя е предвидена по програма и се изучава. Срещна ни и с ученици, които са се трудили над безценната реликва минали години. Научиме на историята, която Паисий искал да даде на своя народ и да научи българския народ, че има голяма история и че не е нужно да се срамуват от това. Нашата история е много ценна и много важна за нас. Това трябва да осъзнаем, да се гордеем с нея. По един или по друг начин. Именно заради това Паисий е събрал толкова много сведения и е написал. Учителката на Николай, Борис Иляна, признава, че не е много лесно да привлечеш вниманието на децата в 10-ти клас и да го направиш така, че да разберат първото възрожденско произведение на българската историография. Специално за история славяно-българска не работим по учебника, защото учебника е академичният труд на известен професор. И какво направите? Ние обикновено правим виртуално пътешествие първо от Света гора до България, след като Паисий написва историята и решава да я занесе лично на тези, на които я посветил, своите сънародници, рода български, както той казва. Това виртуално пътешествие им отваря очите за много неща, за усилията, за и физически, и психически, което всички единодушно го определят като подвиг. Докато ни разказва с гордост как е успяла да продължи традицията на училището да се преписва Паисиевата история, учителката ни показва и специална карта, направена от учениците. Издирвали заедно къде за първи път е приписана реликвата, направили списък и свързали с линии градовете у нас и годините. А за последния препис открили, че е в Банско, където се смята, че е роден Паисий. На картата учениците поставили и забележителностите в градовете. Културната карта на България е нещо необозримо. И по този начин, правейки едно пътешествие по преписите на история славяно-българска, ние всъщност познаваме България чрез нейната културна карта. Паисий Хилендарски е имал възможност да направи печат на историята, но не го е направил. Защо ли? Защото ако една история не се повтаря, не се учи в поколения, тя забравя. Само по този начин тя може да остане в умовете и сърцата на хората. Той е имал план как да накара хората да запазят това, което той е написал. В момента преписвам историческото събрание за българския народ, в който Паисий разказва откъде първо са произлезли българите, как са прекарвали, разказва за бащите им, за царете, които са живели по това време. Преписът на Николай трябва да бъде готов до 19 юни, когато се отбелязва празника на Свети Паисий Хилендарски. Ще бъде показан пред обществеността в Банско и съхраняван в местния музей. За къде сме без род и без език?
Ученици от Банско преписват история славянобългарска на Паисий Хилендарски. Наистина похвално. Езикът е динамичен и постоянно се променя. В него непрекъснато навлизат нови думи, а други остаряват и се използват все по-малко. Но какво от динамиката на говоримия език остава в речниците и учебниците? Кои правила все още са валидни и кои са се променили? Ако искате да проверите своите актуални знания по български език, това бихте могли да направите днес на няколко места в София. Там учени от Института за български език към Българската академия на